хора, сега започвам нова категория в моя канал. Тя ще бъде на тема експерименти. А сега ви представям моето първо видео. Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как може да си направите един експеримент. Той е елементарен, аз ще го кръста вулкан, защото доста прилича на вулкан. За целта ще ни трябва този буркан, в който трябва да го сложим в някаква ето такава толкова голяма тава. Буркана го слагаме вътре. След това слагаме ето тази сода, най-обикновена сода, в буркана. След това слагаме оцет, сипваме го. Но преди да сложим оцета, трябва да сложим тази малка боя в оцета, за да стане се едно като лава. Сега започваме експеримента. Мале, нямам търпение. Добре. Нали цялата чашка? Добре. Ужасно ме е страх. Как да отворя? Да, ти отвори. Така. Още. Ужасно. Това верно прилича. Малко сложих повечко. Сипвам го цялото? Дай ми лъжичка да го разбъркам. Мале, погледнете, това прилича на кръв. Това прилича на кръв на прасе. Защо ми го подаде така? Така не се подава нож. Как ми занарисам. Готови ли сте, мале? И аз нямам търпение. Това се получи брутално! Погледнете, приятели! Ако е стана, ако го пипна? Как мирише! Вау! Това е много готино! Сега ще ви кажа защо експеримента се получи. Содата действа като основа за нашия експеримент, а оцета като киселина. Когато се смесят, се получава въглероден диоксид, който създава бълбукането и изригването на пяната. Пяната, която изригва, ще прилича на лава, която се изсипва от вулкана. Тази реакция е безопасна и лесно може да се повтори. Сега ще ви кажа един любопитен факт. Това е същата химическа реакция, която се случва и в природните вулкани. Само че тук вместо лава изригва пяна. Този експеримент ще ви научи на основни химически принципи, на реакциите на киселини и основи, както и как газовете да бъдат освободени чрез химически реакции. Въглеродният диоксид, който се отделя, е безопасен. Чрез тези видове реакции се използват в много области на науката и на индустрията. И ми благодаря, че гледахте това видео. Тук може да се абонирате, а тук може да гледате последното ми видео. Благодаря, че гледахте и чао!